Добър вечер, уважаеми зрители! Добър вечер на всички, които наблюдават Филм Плюс. Тази вечер ще бъдем свидетели на нещо наистина невероятно, на един наистина невероятен двубой. Ситуацията е такава. Реал Мадрид с една точка пред Барселона. Последен кръг, 38-ми. В този кръг ще се решава всичко. Кой ще стане новия шампион на Англия? Кой ще спечели титулата в Премиера Дивисион? Това ще разберем сега, като гледаме. Приятно гледане ви пожелавам. И разбира се, много емоции с тези два тима. Дано ни покажат нещо наистина прекрасно. Барселона и Реал Мадрид. Разбира се, няма как да не кажем, че стартовите състави са нормални с оглед на това как са играли двата тима пред... Ето го и началния съдийски сигнал. Започваме. Сега Диера. Атака да видим сега. Чави. Рафаел Ван дер Вар отне. Раул. Няма съмнение, че матчът ще бъде много интересен. Самуел Ето изгуби топката. Сега обаче да видим, ще има ли изстрел там? Нямаше. Никакъв проблем за Икер Касиас. Иниеста. Тук ще има ли нарушение за Реал Мадрид? Не. Лео Меси. Сега Рамос владее. Ван дер Вар. Центриране! Удар! И там изчистена бе топката. Сега може да се получи контратака за Барселона. Това е Самуел Ето. Самуел Ето! Удар! И един нет! Гол няма! Мислех си, че има гол, но не. Ето! Подава сега да видим, ще има ли изстрел! Раул. Ето! Изстреля той далеч топката, но... Сега внимание, възможност за Барселона! Ще има ли изстрел? Ван дер Вар отне. Сега внимание, удар! Ооо! Тиери Енри. Лионел Меси! Икер Касиас пуска топката. Виждате, уважаеми зрители, че домакините в този матч Барселона натискат много. Удар сега! Какво ще има там? Това е бил пряк свободен удар за Барса. Не знам има ли картон, няма ли, но определено Барселона изпуснаха чудесна възможност. Гути. Раул. Няма засада. Раул. Първа възможност. И това е червен картон. Барселона остава с Барселона остава с 10 души. А това е 1-0 за Реал Мадрид.
при първото избиване, при удара от пряк свободен удар, топката бе избита, но Реал повежда с 1-0. Барселона получи един страхотен шок. Удар! Града! Наистина Барса е с човек по-малко. Как ще успее да изравни Барселона? И разбира се какво ще стане, защото Барса е с човек по-малко. А и другото, което губи в резултата до момента. Диера. Внимание, възможност! И там този път избиха защитниците на Барса. Това е край на първото полувреме. 1-0 за Реал Мадрид и червен картон за Барса. Това е равносметката от този момент за първото полувреме. Някакви удари там. Някакви удари. Разбира се, Барселона наистина попилява Реал Мадрид, уважаеми зрители. Няма какво да го отричаме. Но гол няма. Рамос. Раул. Ето. Ван дер Вар отне. Сега Лео Меси! Шут на Меси и гол! 1-1 Лео Меси! Вкарва гол, въпреки че Барселона са с 10 човека. Виждате какъв шут на Лео Меси. 1-1 Барселона изравнява резултата. Лео Меси е човека, който прави това в почти началото на второто полувреме, около 60-та минута може би. Няма значение коя минута е, важното е, че резултата е 1-1. Диера. Сега вече матчът става интересен. Пепе. Барса с 10 човека. Барса с 10 човека и ето виждате какво става. Лео Меси. От нищото дойде този гол. Определено от нищото. Но няма значение. Лео Меси. Да видим как ще отговорят Барса. Сега Меси! Какво направи там Лео Меси? Какво направи? Трябваше да стреля, не да подава. Не да подава Лео Меси. Каква атака? Сега Меси. Нарушение. Нарушение. Меси ще... да видим кой ще бъде за топката. Лео Меси, разбира се. Меси. Какво спасяване на Икер Касияс. Това е невероятно, уважаеми зрители. Барса сякаш какъв удар. Както и казах, Барса сякаш от нищото с този гол на Меси. Сега отново атака на Барса. Самуел Ето. Подаване! Удар! И 2-1 за Барса! 2-1 за Барса! О, какъв обрат там! Рикошет имаше, уважаеми зрители, и след това невероятна топалка. 2-1 за Барселона. Дали пък
Центриране там, имаше пряк свободен удар за Реал Мадрид. А сега пък Меси! Шут на Меси! Ох, този път Икер Касиас лови. Лео Меси определено показва защо е играч на Барселона. А това е нарушение за Реал Мадрид. Сега може да стане много интересно, защото резултата може да бъде изравнен, но не! Атака сега на Барса. Меси. Сега внимание, възможност удар! Изстрел след това там! И ще има корнер. Корнер за Барса. Ето го центрирането. Удар! И там Икер Касиас. Сега да видим какво ще стане последни минути. Последни минути. Меси. Шут на Меси! Това беше и продължението, уважаеми зрители. И удар след това там. Отново корнер за Барса. Центриране. Защитата избива там. Ще има ли изстрел? Какъв натиск на Барселона. Заслужават Барса да вкарат поне още един гол. Сега обаче, това е края. Барселона е новия шампион на Испания след пълен обрат над Реал Мадрид. Наистина невероятен матч, уважаеми зрители. Реал поведе с 1-0 с гол от пряк свободен удар. Барселона остана с червен картон, но в крайна сметка добрата игра на Лео Меси доведе нещата до 2-1 за Барса. С това се разделяме. Беше ми приятно да коментирам този двубой. До нови срещи!